Здравейте и добре дошли в каналът ми с вас, Пламена Петрова. Добре дошли в канала на Chanel Love. Как сте? Добре ли сте? Аз съм както заредена, така и изтощена на моменти. Сега сигурно се задавате въпроса защо съм изтощена. Все пак лятото дойде, топло е, аз съм на остров, но... Да започнем от там, че вече започна прилива на туристи, острова започна да се пълни, усеща се лятното настроение, усеща се жегата, много горещо, но да си турист и да си на почивка на този или на който и да е било остров, едно, а да работиш е съвсем друго. Просто няма как да се насладиш на 100%, тъй като съм идвала тук на почивка и в момента живея тук, виждам разликата, която да, голяма е и само този, който е изпитал това удоволствие, може да разбере за какво говоря. Но не ме разберете погрешно, не се оплаквам, просто може би имах нужда да ви го споделя, за да знаете какво чувствам, защото отстрани винаги може да изглежда най, но съм ви казвала и друг път, че не винаги е това, което виждаме. И да завърша с оплакванията като за начало. Искам да знаете, че въпреки това аз се чувствам щастлива и знам, че съм взела правилното решение. Ще направя всичко възможно да се насладим на лятото тази година, а и не само, но за тази година говоря, да сме живи и здрави, вие също, и да си натрупате така приятни емоции, защото лятото е наистина един много зареждащ сезон и има много предимства и искам да имате най-незабравимите летни емоции, които може да споделите с мен и аз да ги коментирам, защото тук като отварям моят канал и гледам вашите истории в плейлистите ми, много ми се иска да наблегнем и върху тази поредица, която така бях тръгнала да създам за канала ми. Имаше хора от вас, които наистина изявиха желание и други, които аз лично помолих да напишат техни истории, за да ми помогнат, нали, за да тръгнат нещата, да видим как ще се развият. Тъй като вие не ме познавате много и не знам колко бихте ми се доверили. Но съм сигурна, тъй като държа това видео в канала ми, съм сигурна, че ще потръгне и тази поредица, тъй като на мен ми е важна, защото би ме карало да се чувствам добре, споделяйки, коментирайки вашите истории, каквито и да са те, но пак казвам, без да споделям имена, без да споделям, то ще бъдат анонимни. Да, както и да е, това беше за вашата история, помислете си. Сега нека да преминем към епизода. Днес е да приготвите за Виктор тристепенно меню. Предястие, основно и десерт. Оф, като чуя за готвене, направо лошо ми става. Марта и Денис, вие ще приготвите предястието. Не. И тя не може да готви, освен че аз не мога да готвя. Не знам какво ще измъдрим. Деница и Виктория, вие трябва да направите основа. Десертът остава за Людмила и Александър. Кухнята е изцяло ваша. Благодаря. Готвене. Знаете ли, странно ми е да чуя от жена, когато каже, че не може да готви. Вие от кой тип жени сте?
Да, няма нищо срамно в това, може би, в днешно време, но аз не го одобрявам толкова много. Обичам да готвя, но разбира се, има дни, в които нямам желание, но съм късметлика, че на баби му се отдава и изявява желание, и когато ме вижда да съм в подобно емоционално положение, той винаги проявява разбиране и наистина е много добър в кухнята, за което съм изключително, изключително благодарна. Казвам ви честно, защото това определено има значение. Не ми се беше случвало досега и определено виждам разликата. Но, според мен, е важно поне да имаш някакви елементарни познания в кухнята. Както се казва, едни яйца да можеш да забъркаш, нали? Не е чак толкова сложно, не изисква кой знае какви кулинарни техники там и знания. Така че замислете се на това, за момичетата говоря, тъй като бих казала, че любовта на мъжа наистина минава през стомаха. Има нещо вярно. Но това не означава, че ако му приготвяш ястия и той много ще те обича. Не е само това, но това е нещо, което също допринася той да се чувства, мъжът до нас да се чувства добре. Но, както е при нас с баби, когато готви той, при мен е по абсолютно същия начин, но при мен на първо място е това, че той е заявил желание да ми помогне, така че различни са виждания, гледните точки относно това. Правило или не знам... За мен. Където и да си, в колкото и луксозно имение, къща и каквото и да е било, когато си сам, си нещастен. Нямаш нищо. Добър ден. Какво става, Блага? Чакай. Може да седна до теб? Но ти сериозно ли? Защо гледаш за мечтано? За какво си мечтаеш? Май вече пътя е ясен. Продължавам по пътя към целта. Чао! Да се събера малко. Хора, много е горещо. Така, защо ви споделям тази част от епизода? Определено не е заради Блага, която в началото видяхме разстроена отново, само защото тя си стои сама в имението, нали? Мили хора, когато нещо не се получава така, както на нас ни се иска, а и не само както сме очаквали да се получи, то не означава, че трябва да се сраним психически. И аз съм имала моменти, когато съм очаквала нещо и съм давала цялата си енергия в това очакване, за да се случи. Точно така, точно по този начин, според моите изисквания. И разбира се, не е ставало на момента. И знаете ли кое ме е напрягало? Напрягало ме е факта, че е нещо толкова лесно постижимо според мен, а то не се е случило, защото не е засягало само мен, а е засягало и друг човек. Както и да е. И ако не изисква някакви финанси, т.е. да влагаш някакви средства в това да се случи, и е напълно безплатно, и ти пак не си се постарал да
да направиш това, което съм очаквала, е как да не се ядосам? Ядосвала съм се. Но все още смея да твърдя, че работя на това. Наясно съм, че на моменти преувеличавам, но блага ми показва, че има хора, които го преживяват много по-трагично и трудно. Това определено не е в наша полза, защото по този начин вредим само на себе си. По този начин ние няма да променим това, което ни се иска. Това, което очакваме да ни се случи. Затова трябва да се стремим да бъдем позитивни и както обичам да се повтарям, с цел да се успокоя, може би, по някакъв начин, така е трябвало да стане. На мен тази мисъл наистина ми помага да гледам нещата под друг ъгъл. Така че... След днес мога определено да кажа, че мечтите се сбъдват, когато ги искаш силно и от сърце. Аз наистина се чувствам вълшебно. Мечтите се сбъдват, когато ги искаш от сърце, нещо такова каза Блага. Подкрепям думите й. И с това искам да ви напомня, че мечтите са безплатни и те са неограничени. Следвайте ги и не се отказвайте от тях. Аз имам безброй много и малко по малко се сбъдват, както беше мечтата или целта, то според мен вървят ръка за ръка. Това да създам моят канал и аз се престраших и го направих. Има и мечти, които не са ми се сбъднали все още, но аз не съм се отказала от тях. Така че тук бих искала да вмъкна един съвет. Когато мечтаете за нещо, отличен опит, споделям с вас, когато мечтаете за нещо, го пазете за себе си. Не го споделяте, поне се опитайте да не го споделяте с повече от един човек, защото когато аз съм споделяла на някой какви са моите мечти или какво искам да направя за бъдеще и не съм го правила, а и не само, или ще почувствам, че някакво напрежение, че трябва да го направя на всяка цена, защото съм го споделила и то стават едни много бъркани чувства в мен. Почвам да се замислям повече на това, а и от друга страна, човека, на който съм казала, или хората, на които съм казала, почват още повече да някакси да ме напрягат с това, да, с техните въпроси. Кога? Хайде, още ли? Ма защо? Ма нали? Ма... И тъна. Затова аз от много време насам, когато мечтая за нещо, ако не съм сигурна не на 100%, на 99%, че ще се случи или е на път да се случи, просто не го споделям. Не го споделям. Ще го споделя на баби или на най-близкия си човек, който ми е показал, че каквито и да са моите желания, каквито и да са моите цели, той по някакъв начин няма да един вид да ме тормози с това, кога ще се случи и така нататък. Или ще се опита да ми помогне, или ще ми даде съвет какво да направя, какво да не направя, дали е за мен, дали е правилно, защото понякога имаме нужда да чуем и друга гледна точка. Но не споделям мечтите си. И да не забравя преди да пусна пак епизода, внимавайте какво се пожелавате. Слага ли много сол, за да бъде по-здравословно? Притесняваме се, дали ще му хареса. Иначе мисля, че е свежичко готино. Чакаме с нетърпение да види коя, как се справя. Ето го! И накрая, бам, плава. И за кво имаше толкова рибане? Блага!
Добър! Готвите ли? Здравейте! Да. Нямам търпение да опитам. Ние ли ще опитаме? Заповядайте. Ако знаехме, че имаме двамата гости, щяхме да направим повече неща, но имаме само по едно ястие. Нямаме за двамата. Ние всъщност цял ден старахме се и накрая се оказа, че старахме се за нея. Значи да сложиме тогава повече гъбки, защо му влага е тук. Опа, безумие. Чуваше коментарите ни. И се усмихваше, и се смееше, и се радваше. Влага, ти какво прави цял ден? Бях с Виктор. Чудесно! Имах много хубава изненада. Да сложиме повече сол в яденето, Майя. Не знам как не съм се задавила още. Люси наистина е бясна и си го показа точно в нейния стил. Вие къде? Сива на вечеря с други мъже. Чакат ни. Цял ден готвиш накрая. Да си дурки. Беше много яко. Няма само блага да получаваш, Амари. Понякога се налага и блага да раздаваш, Амари. На здраве. На здраве. Този сценарий аз изобщо, ама изобщо не съм си го представила. Хора, не знам, това предаване просто нарочно действа по този начин. С тези тънки номерца и манипулации просто съм шокирана, това не го очаквах. Всички да готвят за Блага и Виктор. За мен това е поредната доза злоба, която една от тях ще сервира на Блага. Това е на 100% сигурно и очаквано след видяното. Малко им съчувствам, честно да ви кажа, защото и на мен няма да ми е приятно да попадна в такава ситуация и да трябва да сервирам на моя конкурентка, така да кажа. Просто минавайки ми в съзнанието този кадър ме отблъсква много, но аз не бих показала, че не ми е приятно или някакъв вид емоция, която да даде на жената в това положение, както е Блага, да я покажа, че аз се чувствам тъжна, напрегната, ядосана. Не би го показала, ще го задържа в себе си, аз го умея това. Да, не би го показала. Момичетата страшно много се озлобиха, което не говори добре за тях. Не казвам, че трябва да скачат от радост, че тя един вид, нали, досега е плакала и виждаш ли, не е сама, била е с Виктор, прекарала се добре, но малко от малко все пак да се съберат. В смисъл, те живеят в едно имение. Колкото и, нали, да са конкурентки, през целият ден са заедно. Споделят една маса, един басейн, споделят едно имение. Така че смятам, че това беше, както обича да казва Блага, too much. Да, беше прекалено. Но пък е реално, защото жените по принцип реагира така. Не казвам, че това е грешно или правилно, но за мен не е правилно, защото аз, пак ви повтарям, ще издържа тези емоции на страна и няма да доставя това удоволствие на отсрещната страна по никакъв начин. Просто няма как да стане. Такава съм си аз. Вие как бихте постъпили? Днеска много ми харесваш така. Нали, аз много харесвам. Ама честно, много ти отива и розово и... Ох, Алекс, моля те, може ли, извинявай, ще те поправя, но казва се розово, не розово. Отпава ти с лекцията. Защо ти правя такива неща впечатления? Ми е много интересно. Защото аз много
виждам тези неща и нали, трябва да се учиш от някакви неща. Наслаждавай се на красотата, а не на глупостите, които няма ти по значение. Добре, ти явно не искаш да се учиш на правилни неща. Нали искаш да се учиш от... Блага, аз сега път ще ти кажа нещо, щом така го каза. Ако искаш да научиш някой нещо, не го уязвявай и го казвай в правилния момент. Ако искаш да се направиш на по-важно, го казвай и го уязвявай. Ако ти наистина искаш да ме научиш на нещо, намери начина, благородни и добронамерения да го кажеш. Аха. Аха. Така. Тук не съм съгласна с Алекс. Не знам дали това ще ви изненада, но аз не съм съгласна с Алекс. Явно наистина и е дошло в повече цялото това напрежение, но аз не видях нещо лошо в това, че Блага я поправи. Определено чувството някой да те накара да... Тоест, някой да ти покаже, че си сгрешил, не е от най-приятните чувства, но все пак сме хора. Не сме безгрешни. И трябва да се учим от грешките си, нали така? В което няма нищо лошо. Съгласни ли сте? Всъщност истината е, че бях на среща и някой ми сервира и току-що си показа емоцията от тази моя среща. Остави я. Тя е в някакъв... Какво беше? Тя живее в един прекрасен свят, който Розов. Ние не съществуваме. Розов. Розов. Ние не съществуваме. И си е сложила розовите очила. Да. И си познала едно експресо. Така, да тече монотонно. Може да премеща чашата. Ето за това говоря. Ето това са последствията. Винаги е важно по какъв начин ще приемем в случая някой да ни поправи. За това, че сме сгрешили. Ето говорим за грешно изказана дума. В случая Алекс им даде повод да се подиграват на нейн гръб. Отново. Само защото реагира така и показва, че това не й харесва. Затова бъдете над нещата. Ще ви дам пример. Много често мен ме поправят за грешно изказана дума на гръцки, тъй като аз всеки ден се уча, няма как. И понякога дадена дума я произнасям грешно, за което аз съм напълно наясно. Поправяйки ме даден човек, аз му показвам, че изявявам желание да се науча и почвам да повтарям думата 2 или 3 пъти. И така си я повтарям. Продължаваме разговора, изобщо не се задържаме над това. Естествено ще благодаря за това, че ме е поправило, защото това означава, че този човек е обърнал внимание на моето произношение, което е нормално, но и ми показва, че иска да науча да произнасям думите и да науча езикът и да науча езикът им правилно. Защото в началото пък ми се случваше и да ме оставяте така просто да си бръщолевия и да не ме поправят, защото са се чувствали неудобно и не искат, нали, да ме поправят. Аз съм го изисквала от хората, с които общувам. Но ми се е случвало и на работното място да са ме поправили с едно такова надменно, виждаш ли, ти не си от тук. И ще ти е доста трудно да научиш нашия език. Така съм го почувствала. Сега дали е било така или е било само в моят ум, не знам, но така съм го почувствала. Аз вярвам на това усещане, когато виждаш някой да те поправя с... В случая не го видях. В случая Блага просто каза, нали, извинявай, че нещо от този сорт ще те поправя или ох,
А те бяха, те не бяха всички. Нито Виктор беше там, нито кой знае какво. Нали, камери, да, но са се случвали много по... такива различни ситуации, от които трябва да се предснят, а не това, че примерно не е казала розово, е казало розаво. Не знам. Както и да е. Та в случая тези, които ви споменах, че са ме карали един вид да се чувствам неудобно или да ме е срамо това, че не съм произнесла думата правилно, просто реагирам по същия начин. Благодаря им за това, че са ме правили. Наистина им благодаря. Но поставям тази поправка под съмнение, защото не съм сигурна дали точно са ми помогнали или по-скоро още повече да се излагам. То не да се излагаш, ами да покажеш, че не знаеш. Та, затова питам. Питам и други хора и така се, докато съм сигурна, че са се опитали наистина да ми помогнат. Та, а да. Другото, което правя, знаете ли какво е? Когато усетя някой, нали, да не, с, да не ми помага с добри чувства, напротив, с, с някакъв вид надсмешка, подигравка, му казвам една-две думи на български и го чакам, нали, да ги повтори. При което ме гледа странно. Има един такъв случай, в който просто няма как да го забравя. И казвам, нали, повтори думата на български. Една дума ти казвам, не ти казвам цяло изречение. Една дума, повтория. При което не ми се задава въпроса защо да я повторя, а се опитва. И не става, и не става, и не става, и не става. Е, сега разбираш, че не е толкова лесно. За това, че гръцкия примерно е труден, не означава, че българския не е. Те нямат много общо. Така че винаги можеш да намериш начин да излезеш от ситуацията и не по този начин, както реагира Алекс, но най-вероятно, без да оправдаваме тук, най-вероятно са и се натрупали толкова много, че тя просто вече се захваща за най-малкото и тя. И се струва, че пак, нали, се опитват да я изложат и наранят по някакъв начин. Какъв е този подарък? Имам нещо за теб. Какво е това? Сега ще го отвориш и ще разбереш. Леле, сега ли? Цял ден го мисля и нямах търпение. Търсех удобен момент. И смятам, че това е най-малкото, което мога да направя за теб. Заповядай, дано ти хареса. О, Господи! Аз се вълнувам повече от твоята реакция. Дай да ти го чакай, ти ли си го видяла? Я първо искам да ти гостя за жеста, защото все пак още не знам какво е вътре. Прегръща го. Телвка има ли? Не, чакаме да отвори подарък там. Мисля, се надявам много да ти хареса. Много ми страх. Мен ми е по-притеснено в момента. Така ли? Да. Ух! Уау! Какво е това? Това е нещо много дълго. Дреха е. Рокля. Еми, не виждам. Рокла. Ето точно това, което тя не искаше. Да. Уа, колко е красиво! Господи, с цвета позна. Ти си ми казала, не съм познал. Господи, това е много красиво. Казах на Виктор, че искам часовник, но в крайна сметка получих роклята. Дали го направя специално или не, не знам. Но може би прецени, че вече имам часовник и няма нужда от него. Не знам. Така, това, което направи Виктория тук, определено изисква актьорски умения.
Вие какво мислите? Също така няма как да отбележа, че не, тя просто постъпи правилно според мен в тази ситуация. Ето така трябва да постъпваме и ние. Да не показваме, когато даден подарък не ни харесва. Защото от срещната страна се е постарала да не зарадва по някакъв начин. И когато примерно тази ластичка някой ми я подари и на мен не ми харесва нито цвета, нито че... нито материята, нищо. Но аз не бих искала да му покажа, че не ми харесва. Защото само факта, че си е направил труда да ми подари нещо, то го прави специално. И аз ще му благодаря. А може би след това ще ми хареса, само защото някой си е направил труда да ми я подари. Така че тя постъпи много правилно. Не го очаквах, признавам. Но от друга страна ми идва на ум, че може би и това е нагласено. Не знам защо сега си мисля, че може да е нагласено. Тъй като, нали, сценаристите знаят, момичетата споделят, наясно са какво им харесва и какво не им харесва. И тя беше казала, че не би искала да й подарят рокли или нещо такова. И някакси те нарочно да са го направили. Вижте какво става сега тук. Те да са го направили нарочно, за да има поредния скандал, поредното лошо отношение и така нататък. Но не им се получи. Просто не можаха да я подхлъзнат тук. Тя определено има и такива силни страни, които... Ако... Нали, се стремеше повече към това, отколкото да влага енергията си в това, как да обиди или да накара някой да се чувства не зле, ами тя показва, че иска, ако нейното ниво е тук, ли? Тя иска да покаже, че другия е не тук, не тук, не е тук, ето някъде долу. Това на мен ми показва. Което не е окей. Определено не е окей. Защото това, другия човек, да го накараш да е някъде под теб, може да го направиш по съвсем различен начин. Като покажеш някакви знания, с добро отношение. Когато си добър човек и съгласен съм, че не всички го заслужават, не всички заслужават нашата доброта, не всички заслужават нашето добро отношение, но когато имаш... Спрях да снимам! Защо така ми спря камерата? Сега забравих докъде бях стигнала. Не... Просто нямам думи. Маля, много ме горещо, ужас, някъде да стане това. Тук абсурд, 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 абсурд. Много е жега. Не знам тук къде бях стигнала, но... тук къде бях стигнала, какво исках да ви кажа? Сега, ако беше лайв, щяхте да ме кажете, но... Да, в случая Вики получи това, което най-малко иска. Тук тя постъпи правилно от малкото пъти в това предаване, в което съм видяла. Момичетата ми напомнят на хора, които са били около мен и са постъпвали по подобен начин. Просто е ужасно, когато някой може да тъй толкова злоба и завист в организма си. И да, щастлива съм, че с времето този тип хора, които са реагирали точно по този начин, са по-далеч от мен. Просто се старая да... Какво беше това? Сега каш някой отвори другата възможност.
страшно желание днес да гледам епизода, но не ми е ден просто. Какво правим? Има и такива моменти. Не знам защо си мислех, че чух някой да отваря външната врата. Един момент. Да се събера. Не мога да се събера. Защо не мога да се събера? Защо не мога да се събера? Защото мисля за епизода, мисля за това как май днес ще е първият ни плаж. Мога. Какво трудно да ви кажа относно тази част. Просто подбирайте хората, които са около вас. Дори тези, които се видимо прекарват много добре с вас и им е хубаво във вашата компания, но има едни моменти, точно като този, когато тези хора, именно тези хора знаят нашите желания и това, което ни харесва и това, което не ни харесва. И тяхната реакция в такива моменти може да ни покаже много. Това е, което имам да кажа аз. Защото на мен точно такива ситуации съм показвали много. И дори да не съм го разбирала на момента, а малко по-късно, или да не съм го показвала на момента, това, че подобна реакция не ми харесва и не одобрявам, тя не е реакция на приятел, тя е реакция на човек, който видимо те завижда и видимо се радва от факта, че ти не получаваш това, което искаш. Така че това говори много. И подпирайте хората около вас. Много важно. Трудно е, но понякога е по-добре да имаме малка група от хора, отколкото много приятели. Защото много приятели не е на добре. Повярвайте ми. Не е на добре. В днешно време това не е на добре. Ако преди години е било супер и те е карало да се чувстваш добре, когато имаш наистина много приятели, но те не са истински. Защото хората в днешно време се развиват по много, много различен начин. А затова в момента тук в Гърция си имаме една група от хора, с които ми е приятно и държа да споделям живота си. И не ми липсва нищо. Не ми липсва нищо. Продължаваме. Айде само позитивни енергии, без психопати. Психопати е вън, злото вън, всичко вън. Само и само да не ни така излага тук. Айде да спреме вече, нали спряхме? Нека спреме. Злото вън. Айде стига вече. Честно, престанете. Надявам се след днешният коктейл да съм една от първите, която ще получи роза. Аз всеки път много се радвам, когато получавам роза една от първите и надявам се и днес това да се случи отново. Алекс. Много рязко и влиза Виктория и няма никакво чувство. Липсва ми това чувство на доброта. То просто липсва. И повярвайте ми, тези хора са винаги около нас. И бъдете сигурни, че очакват ние да реагираме именно по този начин. Както реагира Алекс. Знам, че на думи... Ела! Не знам как ще се съсредоточа днес. Усещате ли, че съм много разсеяна днес? Не знам. Май трябва да спра до тук. Просто не знам какво казах преди това, преди да ме прекъсни баби. Просто ще върна докъде съм снимала.
Няма друг вариант. Не знам, забих. Така. Говорих за това, че на думи е лесно. Знам, че звучи много лесно постижимо това, което говоря. Но когато такава емоция е насочена срещу теб, постоянно има един момент, в който си казваш не мога, не мога повече. Но винаги трябва да се стремим към премахването на не от не мога. За да стане само мога. Хората сме способни на много и то различни неща. Какво бих ви съветвала тук? Да се мотивирате. Да намерите спорт или човек или нещо, което ви дава сили. Някой, който ви показва, че няма непреодолими препятствия и това не е заблуда. Това е така. Това е самата истина. Искам да сте сигурни в това и да ме повярвате, защото при мен има хора и неща, които ме мотивират и ми дават сила и ми показват, че това не е края или че не е редно да се откажа. Че няма, не мога, няма, не искам. Просто продължаваш и даваш от себе си, за да ти се получи. Или за да преминеш някакво препятствие, което видимо те срива. Какво ви казах? Да. Предния път ви казах, че и ви споделих, че Блага според мен е пътник в ситуацията, когато Денис говореше с Виктор на среща. Просто бях сигурна, че тя след 1-2 епизода ще напусне предаването. И за съжаление се оказах права. Надявам се, гледайки предаването Блага, да си даде сметка за поведението ѝ. И цялата тази емоция, която нали, показва пред хора, които не познава и пред цяла България, трябва да се научи на задържаност, трябва да положи някакви усилия според мен. Просто това не е, пак казвам, не я прави дама, не я прави толкова мила и сладка, колкото видимо нали, изглежда на пръв поглед, но трябва да работи на това и съм сигурна, че ще е в нейна полза. На 100%. Но кое ми направи впечатление тук, в тази част? В тази част ми направи впечатление, че Блага за първи път не плака и нямаше тази емоция, а сякаш знаеше. Дали е след шока, който бях споделила с вас преди колко епизода беше, когато чухме името на Гери, нали, от страничен глас, който не виждахме и след това Виктор каза Гери. Не знам дали това ми влияе по този начин, но аз ли си го втълпявам или то просто се вижда, че Блага сякаш знаеше. Тя знаеше, че се тръгва. Което след като си имал среща, нали, след като си имала среща с Виктор и си се прекарали добре, да, тя направи грешката да му сподели за чувствата си, че е влюбена и така нататък, които пак е, отваряме една друга тема. Но, окей, тя споделя за чувствата си пред Виктор. Прекарва денят по този начин и тя си тръгва. Не си тръгва Люси, която не знам кога не е била на среща с Виктор, а си тръгва Блага. И това тук някъде нещо не ми се връзва просто.
Да, може Виктор да е преценил, че с този човек нямат нищо общо и няма смисъл да я държи повече. Тъй като това може да даде една босока на нещата. Просто един вид да спре тази да спре тези чувства от които показва Блага и да не става по-зле, колкото да не става по-зле. Защото те повечето мъже така реагират, когато им споделиш чувствата си, или бягат, или се борят. Едно от двете. Той в случая и се бяга. И не го съдя за това, защото това, което показа Блага, колкото искрена да е, колкото и нали, да е влюбена и така нататък, да я харесва Виктор, по този начин тя го отблъсна просто. Та така, мили мои, слагам край на днешното хиперобъркано видео. Просто бях толкова разсеяна, прощавайте ми за което, но имам толкова много неща в главата, толкова. Да, много съм разсеяна днес, надявам се да ми бъде простено и да ви е било приятно и днес да прекарате малко от времето си заедно с мен. Много се радвам за подкрепата, за новите абонирали се, за вашите коментари. Общо взето, наистина ме карате да се чувствам супер, за което ви благодаря много от сърце. Целувам ви, обичайте и бъдете обичани.